Али Баба се изправил пред скалата и изрекал чудните думи. Сезам, отвори се! В същия миг тайната врата се отворила и от зиналата скала полъхала хладнина. Али Баба тръгнал из мрака на пещерата и стигнал до едно място. За своя най-голяма изненада той видял наоколо грамади от съкровища. Всъщност, знаете ли, и в България имаме една пещера, където е събран целият свят. Не вярвате ли? Елате! Пещерата се казва Саевата дупка. Нека последваме Живко в пещерата. Тя се намира на 500 метра надморска височина. Дълга е 480 метра. Всяка каменна форма в пещерата прилича на нещо. Уверете се сами. Ето тук лежи едногърба Камила. Компания й прави вярно куче. Тук расте каменно дърво. Издига се голям бял замък. Сфинкс, който пази пещерата. Тук пингвини се разхождат по Северния полюс, а това е кратерът на Южния полюс. Още много образи от цял свят привличат окото в Саевата дупка. Знаете ли кой е скулптура на тези картини от камък? Малката капчица. Тя разтваря варовика и образува тези форми. 1 сантиметър се образува за 150 години, за което се предполага, че пещерата е на 3 милиона години. Ето как древните са правили музика. Това е концертната зала. Наричат я така, защото има невероятна акустика. Ехо! Чуйте! Дилмано, дилберо, дилмано, дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти, да вържи, да цъфти, да вържи, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш. Това е най-големият сталактит в пещерата. Дълъг е цели 17 метра. Сталактитът е варовикова висулка от тавана или по стената на пещерата, която се образува отгоре надолу от капките. Това е най-големият сталактон в пещерата. Висок е 30 метра. А сталактон е каменна колона, която се оформя при срещата на сталактитите и сталагмитите. Ето тези рошаво-бодливи образования са уникални. Казват се хелектити. И в България се срещат единствено в Саевата дупка. Особеното при тях е, че растат хоризонтално под влияние на въздушното течение в пещерата. Вижте, това са джудженцата и това е Дядо Мраз с чувал, от който стърчат играчките. И тук още едно джудже. Вижте, това прилича на крак на балерина, сякаш готов за някой пирует. Казват, че това пък било езикът на тъщата. Логиката тук май само възрастните я разбират. За улеснение на туристите в пещерата светят лампи. Излъчваната от тях топлина и високата влажност в пещерата, която е над 95%, създават условия за появата на единствената растителност. Внимание! Сред тревата винаги може да пропълзи някоя каменна змия. Независимо от сезоните, температурата в пещерата е постоянна. От 7 до 12 градуса по Целзий. Прилепите са единствените животни тук. Сега те спят зимен сън и ще се събудят чак пролетта. Взимаме си довиждане с пещерата, която е третата в света по богатство на образование. Време е да кажем: Сезам, затвори се!